Клюката на времето е името на новата книга на Силка Тачева, която ще бъде представена във Врата. Книгата на учителката и краевед описва кръговрата на живота, преплетен с богатата история на чипровци. Събитието ще бъде съпроводено с изложба на авторски творби на писателката. Премиерата е на 26 април от 17:30 в регионалната библиотека Христо Ботев.